Хора, вижте колко е часа. Боже. Сега ще чакаме. Почнаха известия в Инстаграм. 30.00. Мале колко известия. Това е 1 час след 12 часа. Смисъл 1 часа. Логично. Хора, благодаря на абсолютно всички, които ми написаха, че сте рожден ден, каквото и да било, големи пожелания, които ме тагваха на сторията, които ми писаха в Instagram, в Facebook, в Messenger, в TikTok, в Snapchat, навсякъде. Опитах се да отговоря за един час на максимално най-много хора. Благодаря ви, наистина много оценям го. Просто емоциите, всичко ми се смеси, имам нужда да спа малко. Затова си лягам и ще видим какво ще правим на този ден. На училище сме първото, което е. Ще видим там как ще вървят нещата. Тази пъпка много ме изнервя. И да. Благодаря ви много наистина. Хора, към 9 часа се събудих. Отговорих на абсолютно всички, които успях. Станах, ядох, тези неща не ги снимах, защото нямаше смисъл. Оправих се. Не кой знае колко, но се оправих. И след малко чувам на училище, дори след 10 минути, купил съм бомбонки, там за учителите някакви глупости, да се почерпят. И ще видим какво ще се случи. Днес ще се събираме с приятели в едно като кино. Ще ходим да пазарим, ще ви снимам и ще се купонясваме сигурно. Ето го Дитко, който не подозира нищо за вечерта. Отива на училище момченцето. Бити хора, днес не съм ви снимал нищо, защото просто забравих. Все пак рожден ден. Ние ядем. До сега бяхме на училище. И се прибираме към Равна. Идваме до Лидо. Повече ви стрелам там. Вече ми се запуши носа. Хора, прибирам се от Даскал вече. В смисъл вече съм вкъщи по стълбите. Какво правим? Сега ще ви обясня. Прибираме се, оправяме се, чакаме други да не свършат училище. Хрис, Амара, Данито и Алекс. В смисъл Алекс е свършил с мен. И... Ох, имаме 4 етажа да изкачвам тук. И... Отиваме до Лидъл да пазарим и отиваме в киното да купонясваме. Здравейте, приятелчета! Не се виждам, но в момента сме с Алексчо. И отиваме да забираме другите. Само да кажа, че сега ще правим изненада на Дидо. Той мисли, че няма да си празнува рождения ден. Ще бъдем само най-близките му приятели, но всъщност ние няма да бъдем само няколко човека. Ще бъдем много-много хора. И сега се запътваме на там към спирката, да съберем другите и после ще ви показвам кадри. Сори, че не се виждам, обаче първо, че бързам, второ, че не знам какво правя. Отиваме сега да купим запалки, защото няма да стигнат за ракетите и ще фърваме пиратки. И отиваме тук с маляците. Hello, man! Дидо все още не знае нищо, да се надяваме. Здравейте хора, ние отиваме към Lidl уж,
за да го пазаруваме за киното, да правим парти, но те ме прекараха по някакъв път и дано да ни има по план, защото мисля, че ще ме убият. Точно на рождения ми ден. Ужас. Вижте само око. По черните пътища, там са гробищата и те искат да ме вкарат в гроба. Просто. Това са проститутки. Алекс. Хора! Брат, не са нормални! Още хора бягат там! Мале, колко хора има тук, бе! Хора! Не искам да ходя там. За пореден път съм в шок. Бу! Мои хора! Мамки улица! Още хора бягат там. Хора, Дидо е в шок. Не мога да захвана това нещо. Какво ще кажеш за изненадата? Огромно благодаря. Къде хвърли сега? Къде хвърли се едно, че... Айде бе, курво. Да, бе. Ау. Съм в шок. Още е в шок, човека. Аз до пред малко. Виждаме какво се случва и сега отиваме към ресторанта. Еми, айде да ходим към Марко Баненото. Не знам дали знаеш, обаче майка си е запазила там. Ще празнуваш рождения ден. Това беше всичко измама. Рожден ден. Happy birthday to you. Еми, направихме лудница. Извиняваме се предварително на хората, които ще тренират утре тук. Да, ще имате бая чистите утре, но това е. Още веднъж искам да кажа ти зиле. Зиле! Едно, две, три! Зиле! Шест, седем, осем, девет, десет, единайсет! 12, 13, 14, 15, 16, 17! Ааа! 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 Ааа!
Айде към Арко Баленов. Айде ни ще отбием и ние са миг. Сега ще се самоубием, бе. Едната кърма и отивам до другата, тя гърми и вятъра. 4-ма вече. Да. За сега 4-ма. Христо се прибра, Иво се прибра, Иван и Алекс се прибраха, Камито и Вика се прибраха. Познава е. И останахме само ние 2 часа и спим. А можеш да отим на Диаманта? Не искаш ли? Иди ни по-вече. И спим тук на пътя, седим и спим. Прибираме се, хора, много яко беше, сега там ще ви разкажа там, вижте направо, че ми е солеш. Ще отварям подарък, имам един подарък от Иван, който трябва да го отворя на чакалеп. Ще видите каква е изненада ми направиха тези хора. И какво се случи в ресторанта, където го понясахме до сега. Чао. Хора, най-накрая да си почина. 4 часа в страните, но нищо. В момента се прибрах, всички се прибрахме.
Супер съм, много се радвам наистина. Благодаря на всички участвали във всичко, във видеята, които направихте за мен, в всички, които ми честитихте, защото наистина бяхте много, ама много. За най-добрите ми приятели, които направиха толкова прекрасни изненади, които може би сте видяли, че наистина си нямате на представа какво ми се случва. Аз си толкова не съм ревал никога на клип, на изненадата се задържах, защото имаше много хора. Мен ме е срам малко да си показвам чувствата и такива неща, просто не искам пред хора да си показвам. Беше много яко, наистина съм в шок, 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 ще гръмна. Ето тук до мен има един подарък от Иван и всичко друго е на пари, така че няма смисъл да ви показвам пари. Искам да отворя пред камерата този подарък, защото не знам защо. Просто да. Тук имаме някакво нещо, което не знам какво е. Какво е това? Това е нещо много. Честит празник. Гледате като камера фокусирана. О, това е много яко. Ето погледнете. Така, някаква статуетка, която ще се залепи, ще се сложа някъде. Тези много ги обичам. Така. И някакъв комплект, който няма да го показвам сега. Благодаря много. Наистина няма да го показвам, защото няма смисъл. В момента ще си го използвам, благодаря. Много ми се спи обаче, хора, защото съм на училище след това и загасям телефона буквално. И видеото може би ще е качено след няколко дни, защото просто не знам дали ще сваря да го обработя, защото имам да обработвам още няколко видеа и да качвам още няколко видеа. Не знам дали ще сваря, не знам колко дълго е станало това видео. Надявам се да ви е харесало, ако е така, му пръснете едно лайкче и се абонирайте за канала ми, защото това е най-най-важното наистина. Абонирайте се за този канал за още готини видеа, защото този, другия, по-другия месец предстоят много интересни неща, които ще споделям с вас във формата на видеа, така че натиснете камбанка, за да не изпускате видеата. Много ви благодаря. Благодаря за всички пожелания, за всички изненади, за всичко. Много ви благодаря наистина. Лека.